Здравейте! Започваме монтаж на газов инжекцион на този GL. Още не сме започнали, но току-що сме свалили филтрите. Ето тук ще монтираме изпарителя. Зареждачката за газовата уредба ние ще монтираме ето тук, тъй като нямаме клиент, който да желае да му бъде пробиван автомобила, за да се монтира зареждачката. И вече сме сложили в багажната бутилката. Това е бутилката, която ще бъде монтирана на този автомобил. Тук малко имаме проблеми, тъй като това е компресора за окачването. Него ще го изместиме така в страни, за да може, ако се наложи някакви ремонти, да бъде достъпен. Малко сме го поразхвърляли, за да имаме достъп, да можем да пробием дупката за тръбопроводите. И после ще ви покажем вече готовата монтирана уредба. Този автомобил го снимам преди и след, тъй като има много запитвания за такъв модел автомобил. Явно колегите често малко прибързват или претупват нещата. И това е един от най-предпочитания от нас автомобил за монтаж, тъй като цената е висока и автомобилът не бих казал, че е претенциозен към газови уредби. За сега това. След като завършим монтажа, ще ви покажем ето как изглежда преди. Ще видите и след. Значи няма да повдигаме нито компютъра, нито филтъра. Всичко ще бъде монтирано отдолу скрито. И вече този GL е с монтирана газова уредба, където няма по нищо, което да се личи, че е монтиран. Сега ще ви покажа. Ето вижте. Всичко е скрито отдолу. Компютъра се стои на мястото. Филтърът се стои на мястото. И без кит за повдигане. Изпарителят тук, компютъра, зареждането, както в началото казахме, ето зареждачката. И не сме пробили таблото умишлено. Ето къде сме монтирали копчето на газовата уредба. Ако желаете да конвертираме и вашия автомобил, звънете ни на телефоните, които са в профила.